Здравейте, разговарям с вратаря на Милетиев с fitness.com Петър Борисов. Завършихте неравно в днешния матч. Според вас какво не ви достигне, за да победите? Мал шанс. Определено изпоставахме много положения. Освен това, накрая този гол, който ни вкараха, не беше влезала топката, не беше преминал гол линията, но съдията прецени, че е гол. Не знам, аз бях последен отзад и видях много добре, той от центъра не знам как видя, но освен това доста изпуснахме и ние сме си виновни, но това е положението. Как оценявате представянето на вашия отбор до момента? Добре се представяме, смисъл. Мисля, че ако си вкараме повече положенията, защото всеки матч изпускаме повече, трябва просто в нападение малко да сме по-ефективни според мен. Срещу кой съперник ви беше най-трудно до сега в турнира? Не мога да преценя, смисъл. Сега вторите групи са по-трудни, но няма слаби отбори. Не знам, в смисъл, може би срещу Баравица, мисля, че така се казваше отбора, с розовите фанелки. Те ни биха 4-0 първия матч, мисля, че срещу тях не е следващия матч. Срещу тях беше по-такова. Смисъл, тогава пак изпускахме доста гола, но 4-0 си е тежка загуба.